За поредна година Кюстендилското читалище братство е домакин на националният литературен конкурс Бин Иванов. Целта на конкурса е да продължи ярката литературна традиция на град Кюстендил, за чието обогатяване и развитие има безспорен принос творчеството на Бин Иванов. Поетът свързал трайно съдбата си с нашия град. По традиция регламентът е доста свободен. Изискването да участват авторите с три непубликовани творби, а, така че формата а, до там е ограничен. Даваме доста свободна възможност за свобода на авторите. А, могат да участват всички български писа а, поети и писатели, а, които са написали, както казах, три творби и разбира се, независимо къде живеят. А, през последните години така много интересно явление се получава, че има много българи от чужбина, а, които участват в конкурса. Също така засилен интерес от страна на нашите ще са брати от близките Македония и Сърбия, българското малцинство, което живее там. Така че надявам се на много голямо участие за поредна година, голям интерес и разбира се, ние като домакини да се представим достойно. Националният литературен конкурс е ежегоден и се провежда през месец май под патронажа на кмета на община Кюстендил Петър Пълнов. За жури се канят утвърдени имена в българската литература а координатор е кюстендилският поет и писател Благо Ранов. Творчеството на Биньо Иванов носи една магнетична сила, а, така, ви, творчество, което е на много високо ниво. А, може би и нашия конкурс така, успя да помогне да а, все повече да бъде популяризирано това творчество. А, само наскоро а, започва подготовката на един филм, който се изготвя, който е по проект спечелен на финансиране от Министерство на културата, така че ще бъде правен един много голям филм за неговото творчество творчество. Така че надявам се ние като кюстендилци и все пак Биньо е живял и е част от град Кюстендил, да е спомогнал за това да стане наистина и града по-популярен, пък ние да популяризираме неговото творчество и всичко това да бъде една така привлекателна, би казал, магнетична сила и да участват все повече и повече качествени творци. Право на участие в конкурс имат български автори от страната и чужбина. Творбите трябва да бъдат изпратени най-късно до 25 април на 2019 година.